видео ще играем Rivals. Тара вече сме едно в 3, бе. Еми не можех, трябваше да започна видеото. What? Защо ме бие? Не, много съм слаба. Ама защо? Лаги ми! На мен ми лаги. Някакъв със снайпер, някакво чудовище ме уби. Не. Май си как да съм такова. Мога ли да... Ама защо не мога? Мога ли да си сме на камерата да ми... Чакай. Ето. First person. Чакай бе! Те си виждам и контролерите. Защо къде ми отидеш? Има някакво... Да! Не! Бас. Давай, Тео. Опа, има снайпер! Ти си сбъжи. Тео, защо там целиш? Не ги целиш тях. Баси, силните са. Ние знаеш къде е на. Не мога да си... Остави го по-малко от половината. Да си кажеш на половината да остави. О, не, Тео на 31 кръв. На 31 кръв. Браво, бе, 61 кръв. Не, 11 кръв. Баси. Аз съм много слаб. Защо съм толкова слаб? Аз не си спомням така да е Rivals. Що си я спомням по-различно? Има различни мапове. Аз ще се опитвам да ги снайпвам. О, фак. Нека ми уби с... Убилите? Снайпер пак. Ако има бяло... Ако има някакво като бяло точка, където светлия снайперите. Да, буквално. О, на 50 кръв съм на половина. Да, аз видях, че е бяла точка. Ако да затърят главата си дет, ако да затърят в главата. Главата ми Бате! Ако те в корема е 150. Бате, снайперите са баси силните, аз нямам снайпер. Ние се паднахме срещу някои силни. Ай сме 2 в 3. Не 2. Ти ли са... Ти ли такова? А не, аз имам 150, нямам 200 кръв. Добре, бил. Аз ще се посетя. О, аз почти убих един. Не бе, на малко. Един... Не! Баси! Ето го това на първо място, глупака. Да. Защото аз съм Баси Славия. Един с черен ключ. Има черен ключ, не можеш да ги измъкнеш. Ха-ха. Мишо. Аз вече си го казах на ум. Черен ключ? Какво черен ключ? Ти вече ми казах. На кое? Да, Backrooms, кое? Къде? Playing ground. Аз го избрах. Окей. What the... Аз тръгвам. Ето един май при мене. Бате, ти ли? Що е?
О, това е лошо. О, браво, бе. О, ето един там. Ето ми го трупа. О, браво, бе, Тео. Не, нашия умря, бе. Няма повече патрони. О, не. Поне пак им... Ама нямаше ли снайпер, бе? Що ми каза, че имаш снайпер? Това е първото още. Не. А, ето го. Абе, отгоре на тебе. Видя ли го? Трябваше да се... Ма това слезачката и мен ме уби. Просто не знам къде съм си ги оставил. Не, аз май да. Не, да съм слаб. Ама ми излезнаха, не. Браво. Не, двама бяха срещу мене. Почти трима. Пак умрях почти на същото място. Там са. Браво, бе, браво. Набили ми 57. Път имаш повече. Давай. Браво, бе. За малко. Как на меня? О. Нищо. Наша лесна пак. Не, бе, не левкай. Не, наша лесна. Факт. Тука. Не, запали пожарта. Да, знам, ама долу ми запали пожар, трябва да се случи бързо. Аз умрях заради огъня, майче. То те стреля докато си мъртъв. Но и този път тръгваме. Не ме интересува. Тръгваме. Защо дошъл тук? Умря ли? Не, още един. Пате, аз съм ебаси, не геймъра, баба. Ебаси нуба съм на ре. Искам да видя дали ще ми е по-лесно. Виж и мети. Пак също баш. Това ще ми пише. Защо ми лъжи? Не. Нали толкова не баси тъпия? Не, те победиха. Не, бе, не в 3 Само за какво са тия ключове, че нищо не знам аз. 5. Има ли, мога ли нещо, ако е най-естимо? За 15. Не, 10. Една година. Защото аз имам 8. Тото моето пожарче, не, нож. Един мит нож. Ама тъм. Он не дете така издължен така. Карамбит. Да, така дете. Карамбит, да. Дето не малко, дето има дупчета отдолу по средата. Да, бе. Където аз го имах, нали? Да, карамбит. И за кого го даде? За пеперутка. На кое? Аз на нищо не съм добър. Не, аз исках да съм от отбора на Итадори. Ама аз сме Станос някакъв. Има някакъв... Да, и с някакви други. Аз стой тук. Защо не могат? Няма.
15. Ама мога да презаредя 100 пъти. О, ето един при мен с такова. О, убих го! Yes! Убих един. Ей! А, отзад ме стреля. А, то го е убил. Добре, аз скача. Тук ще да видим. Тук има труп на някой. А, там има един, където си не видя. О! Помагам ти. О! Аз го убих. Не мога да се фицираш, има едно такова. Един остана. Който е май някъде горе. Аз съм при теб. А, да, при там се, да. Видях. А, не. Ей! Аз имам 2 кила, yes. Ей, имам 2 кила. Един е заради Тео. Спамваме тук, се не дадат нещо. Спамваме. Аз се качвам, не ми пука. Те са в другия край на базата. А, ето го Юджи. Ще се отидем на... Не, о, не, бате. Не! Стреля го в главата. Стреля го един път в главата. Здравейте. О, е там има един. Там си. О, убих един. Ще беше на малко. Да го убия. Той е снайпер. Аз презарядвам. Верно ли бе? Не, бате. То се крие зад дървото. Ето го уби. Убих. Не, убих ме. То със снайпера ме уби. Не, този път загубихме. Ма пак убих това. О, един снайпер. Снайпер. Аз знам на къде да отида. Ето от тук. На тук. На тук. На тук. Така. Да, знам. Аз как? Не, ще му убия, май. Не съм си... Не е той. А. Фак. Аз съм дете. Не, то ме уби. Но го оставих на малко. Имам 75 патрона. О, убиха го. Ти умря ли? Пак загубихме. Ако тази битка спечелиме, няма как да спечелят те. Амбонека. Тук разгледам. О, чувам вече това. О, има зелено. Браво. Имаш снайпера най-накрая. А, ти застреля това. Не, има един снайпер. Откъде бе? Аз не...
ме стреля от всякъде. И аз убих Юджи. Само ти си вижда става 3. Не бе, не съм само аз. А, не съм аз ли съм? Да. Факт, това с снайпера дойде. И пак загубихме. И то в главата ме оцели това. А, не, имам още една битка. Ако те спечелят, губиме. Не, още две битки. А. Не мога да се кача на А, не. Не, бей ги. Не, къде ми? Не, аз съм дета, аз съм на 5 май, да. Убивам. Още един със снайпер ли, бе? Не, останаха част. Пак ли спечелиха? Не. А, така ли? А. Ето там мишите за Юджи. Танос, давай Танос, къде си? Хвали си. Не знам. Ти кой левел си? 53. Здравей. Пак победихме. Да. Зад снайпериста. Убил! Остана един. Ние пак спечелихме. Yes. Как ще пробвам тази техника? Той май да. Не, аз съм дет. Не, аз. Не, аз съм дет. Дет съм. От
Всяка не стрела. Не. Спечелихме. Не. Сега ако тия секунди не. Ако тия секунди оцеляхме. Може да оцеля, не знам какво ще е. Да. Това май е последната битка, или? Дано ние спечелим. О, супер! Юджи. Готини. Категории Юджи. То път ще направя друго. Директно от тук не сядам. О, не, то там идва. Мавайте, момчета. Те умирай, защото умира. Не, убиха ли ме? А, не. Аз как умрях? Гледам там, сега гледам там. Той е единствено. Сега ако там спечели Евала. Аз знам, че ще пусна да. Защото няма как по целия отбор остана. Нищо. О, да, ето го то с главния с снайпера. Не е пред. Сега имам 10 ключа. Ел, къде си бе? А, ето. Да, бе, знам. Дали ще мога да кача Колко време е бил? 23 нещо вече са минути. Айде още една битка. С една битка и свършва видеото. Финална битка да ще спечелим. С никакъв шанс да спечелим. Ако спечелим тази битка, трябва да се абонирате за канала и да харесате видео. Да, какво стана бе? Добре, и сега почваме. Ще за последна битка да бъдем 1-1. Ти пусна 1-1. Аз срещу тебе. Ей, малко бе. Аз срещу теб сме. Сега? Да. Не ни пусна. И последната битка. Къде ще бъдем? Некъде. Арена. Не. Аз исках на онлап, където бяхме допреди малко. Това да не е където бяхме първата игра. Да. Не, тук ли? Сега сме 3 в 3 ли? А, не 4 в 4. Има узи, виж. Виж ми. М. Има да решиш какво. 24 на 1. Едно на 1 мога да превършиш. Аз съм на моста. Не, аз съм, май съм дете. Трябва да се скрия някой. Един го стреля. Само се още 3 вземеш му на битка. What? Това се озова при мен. Не, диме. На битка взима още на битка. Не. Трябва да победим рунда. Не. Ето ти вода, бе.
има. Така. Едно. Тел е. Тел си ти на едно място. Защото ти да си вземе вода, аз ги виждам тя. Не съм се пусна. Не, един е дет. О, фок. Не. Той откъде ме уби? Не. Умряхме. Три, две, едно и пам. Къде са? Как? Не, аз съм дек. Зад мен бяха. Не можех да се обърна. Оф, не. Тео, ти ли си оживял само? Да, ти си оживял само, май. Нали? Не, пак умряхме. Не, бате. Къде? Защо сме се спанали така? Не бе, ще ни издадеш, пич. Ще ни издадеш, ако си излезнеш. Май един е тук. Не бе, ела тук, бе, ела тук. Ние сме 4 на 3. Ама, верно. Защо умрях? То ме лантапна. Ебас. Да затрема главата с снайпер. Ще с главата с снайпер. Като отърът снайпер, не си чуете. Това не си да просто и без 100 демидж. Пример, брат, мога да ми застрелят 5 пъти с узи и да ми отпиша 100 демидж в играта. Но в реалния живот на първия шот вече е замумрял, не знаеш? Да, и сега да си изстрелвам нагоре с Базуката. базуката, да. Това правилно гледа, сега съм дълго. Виждам. Защо не скочи? Тръгна глава, гъна. Ма те са... не са двама. Не, искам да побия. Не. Убих един тел. Защото сам се мърдах и трудно да го чуя. Остал съм дете пред мен. Не мога на там. Аз съм се скрил. Ти си още жив. Той двама леко само един човек. Убия! Убих! Го! Ти пък не беше ли мъртъв, бе?
Двама души от по-релефта. Този, който го... Не. Само Да, двама. обаче, ако те победят един минут, сме дет. Бак сме 4. Айде за финалния раунд. Са, ако ни бият Финалната бас. игра да спечелиме. Айде. О, видях го един. При тебе, нали? А, не, ето го. Това да ти сме при него. Да, ето. И аз съм тук. Тук. Не. Не знам. В играта ти ръките стрелата се един. Къде бе? Оф, ето го. Не, защо презарядих? Нищо. Ай, бате. Където е, бе? Не, умрях. Тео, внимавай, защото има един отзад до него, който ни стреля. Тео, внимавай, Тео, към тебе се не случва. А не, то Джаксън е нашия, бе. Много съм смутан. Ма чакай, той ме уби. А той е от нашия. Май, не знам. Да, Джаксън. За него говоря. Той ти пази гърба, ама нищо не направи, бате. О! Не, загубих му. Убили са, ама те са убили двама, не, няма значение, че са... Да, именно. Беше на нова таймера. Еми, до тук сме с видеото. Абонирайте се за канала. Лайкнете видеото и чао!